И здравейте всички, които ме гледате. Аз съм MarkBig101 и днес ще играем на Fun Run. Когато играя от отдавна, реших да снимам на нея. Напред съм в играта, надявам се това да ме пречи, да снимам няколко клипа. Ето момент, това паничката съм аз. Да, готин съм. И някои от клиповете може да снимам с един мой приятел. Следващия клип сигурно. Вау, вижте ги тели. Добре. И нека да ви покажа какво се държа играта, ако не знаете. Чакай малко. Ще викна някой от тези, ако иска да играе с мен. Явно не. Добре, значи игра с... Така, значи, отстрани изберете такъв мап искате да играете. Аз вотвам за първия. Сега ще играем така. И гледайте просто как се играе. Хубава играта, в началото винаги се игра. Оле-ле. Оле-ле, хора! Оле, първи сме, браво нас! Супер сме! Две хора не трябва ни минат. Не. Хора, всичките пади за мен. Не, той завърши. Добре, завърших на втори. Играта ще има отдолу в описанието, ако искате да играете. Втората игра волтвам за второто, защото това ми е едно от любимите. Както и тя са скинове. Добре, сега дали ще ме убият. Добре, няма. Не се бяга. Не бе. Добре. Не успя ме уби. Така, хора, този път не искам да сме първи. Абе, не така. Така. Вау, хора, той е много добър. Той пред мен е била. Не! Бягай, бака! Не! Браво те на нас! Пак е добре. Ще играем за първи място. Добре, второто... Да, второто. Това ме не е, защото те бодлите те забавят и това много ми досажда. Да видим се някой да си не окей. Това ми прицака. Добре, вървам с хора, извинете. Хора, надявам се това да го миним. Ще го миним, хора. Ще. Там бас, трябва ми кучия. Не, хора. Дали ще успея? Да, се надея се. Това не е добре за нас. И сега събирам за борд. О, не, отзад го чакаме. Добре, готово. Събирам за борд, който ме прави по-бърз. И, вау, вижте го първия. Той се мана. Това беше Даймонд. От четвъртия гочин. Скелет. Хора, в по-следващия, не знам. Ще снимам клип на
някой ме кани. Добре, по-добре отида от него. О, ще ми пишем. Да, сега си викалям. Алелея. Хай. Ако знаех на какъв език ми пише. Лангархен. Абе. Аз не знам. Добре, ще ви покаля хак за Minecraft Pocket Edition, който можете да я правите само във ваш сървър. Не можете на други играчи сървъри. Примерно някой приятел те е поканил да играете Survival. И тогава там не може да го използваш, но ако ти си го поканил в твоя сървър, тогава можеш. И при сървъри, например, като на Hypixel или там другите, не можете, защото все пак това е само за твой сървър. Можете да си чуете на Survival и да, ще ви го покажа. Но сега се гледайте на фана. Вау! Защита. Вижте ги, бе! Их, че са. Назад. Така се мре. Така, мрете. Омага! Тъпотия. Стига, де! О, хора! Няма ли игра в която сме първи? Те назад, бе! Теб ще изпревара, чули? Охо! Значи така ще играем. Миналита, бе! Сега се издърпи. Бързо, хора! Имаме някакъв малък шанс да сме на второ. Добре, хора! Дали това ще е наистина? Дали аз ще успея? Стой! Добре, как ще стои, хора? Поне се отървахме от трето или четвърто място. Добре, задължително ще игра поне да се на първо място. Те всички... Разболявам се. Как се дърпите назад, бе, ей. Ей, как се забавих. Добре, хора, тук имаме шанс. Добре, хора, първи сме. Тук е първи. Дали ще успеем? Това зависи само от нас. Така... Какво? Ей, сега ще. Добре, хора! Хора! Бяга! Хора, ще успеем! Ето, то ни е минало. Ой, хора! Смях съм. Не успяхме. Как сме втори? Поне събираме паричките на второ място. И не очаква първо. Добре, сега ще покажа някакъв мод. Друг мод. Канон там. Все пак ще ви покажа какво са модите. Първи съм. Това беше много яко попадете. Браво на мен. Сега да... Хора, трябва да успеем. Знам, че сме силни. Знам, че направим всичко. Знам, че сме силни, хора. Ще бием всичко. О, не. О, не се чува. Какво? Не, хора. Ще успеем. Успяме. Какво? Аз съм засмях. Оле, аз съм засмях, хора. Олеле.
Чак, не успях, бе. Те ма минаха, не знам си какво. Добре. Трябва ли първо място? Няма свърли, докато не отидем на първо място. Бум. Така. Леле, тук стана... Сега стана. Не. Много искам първи място, много ми трябва. Много. Той ми бъде. На час към успеха сме хора. На час сме. Спрем. Не, няма се отказваме. Не, ще мине. Няма мине. Дайте хора. Браво на нас хора. Биваме на първо място. На първо място. Да, най-сетне. No. Добре, играем последна игра. Знам. Ама да. Ама да. Добре, сега сме първи, направо това ще е. Добре. Но не спя. Макбалам. Сигурно няма сме на първо. Като го гледам първия къде направо нямам да. Сега всички ще умрат. Добре. Не е много към успех си. Първия финишира. Първия финишира. Да, спасили. Браво на нас. Втори. Добре. Супер сме хора. И добре хора, надявам се да ви е харесал клипа. Ако искате още пишете и не забравяйте да харесате и да се абонирате за следите моите клипове. И чао!